Представям ви тристаен апартамент в малка, нискоетажна сграда с луксозни общи части и асансьор. Жилището разполага с просторно антре, голяма дневна с трапезария и кухненска част с 2 изложения, голямо пространство за оформяне на кухня, южна тераса с гледка към Родопите и двойно отваряеми крила . Жилището разполага с 2 спални, едната със собствена голяма баня с тоалетна или гардеробна по избор. Втора по-малка спалня, основна баня с тоалетна с прозорец, изградена ВиК и Ел инсталация в антрето до банята, където могат да бъдат поместени перално, сушилно помещение и бойлер. И килер, в който също имаме ВиК и Ел инсталация.